Алло? Алло? Искам да направиш репортаж за онзи мъж от площада. Давам ти последна възможност. Ако отново не хареса материала ти, още утре си тръгваш. Това е. Ще направя всичко. Ще видите. Ще направя всичко за този репортаж. А разбрали се кой е бил мъжът в пикапа? Алло? Алло? Идиот! Знаете ли нещо повече за това, което е станало тук на 30 август? Какво повече, пиленце? Нищо. А мъжът, познавате ли го? Добър човек, много добър човек. Бързам, бързам, бързам. Мяркал съм го наоколо, много неприятен човек. Айде, че бързам. А, историята с онзи мъж. Не, не се го спомням. Не. Извинявай, мислех за нещо друго. Ще отида да си взема цигари. Не искам да излизаш.
Какво ти става? Нищо. Просто не искам да излизаш, това е. Добре. Няма да ходя да си купа цигари. Обещаваш ли? Обещавам. Обещавам. Добър ден, госпожо, моля ви, спрете за секунда. Кажете. Бихме искали да научим нещо повече за един мъж, който живее на този адрес и миналата седмица... Това е мъжът ми. О. Ами тогава, може ли да ни разкажете... Няма нищо за разказване. Добър вечер, господине. Както обикновенно ли? Както обикновенно. Ето. Задръж лесото. Слушам, господине. Благодаря, господине. Като вятър съм. Спали с нея. Какво?
Просто ми кажи истината. Спали с нея. Да. Кога? Сега. Не издържам повече. Успокой се. Успокой се. Никъде няма да ходя, тук съм. Ще остана. Обещаваш ли? Да, обещавам. А. Скъсал съм си копчето. Сигурно някъде наблизо. Чакай, аз ще го намеря. Тя ли ви изпраща? Коя тя? Видях, че говорите с нея. С кого? А, за унази жена ли говорите? Познавате ли я? Все едно. Какво искате да знаете? Знаете ли нещо повече за това, което се случи тук преди няколко дни? Историята с онзи мъж. Видяхте ли нещо? Искате ли нещо за пиене? Срещаме се от 3 месеца. Всеки път, щом беше виновен, ми носеше роза. Никога не съм виждала толкова големи рози. Този път не се обади цяла седмица. Бях много ядосана. Чаках го да дойде. Днес слънцето изгрява точно в 6 часа. Сега е 5:05. Останете с нощната програма на нашето радио.
Пак вие. Не се отказвате, а? Тази камера работи ли? Какво говорите? Не, разбира се. Нищо няма да ви разкажа. Беше изровил от някъде едни такива рози. Невероятни, огромни, ярко-червени рози. Глуповите момичета като мен се хващат на такава въдица. За него тя беше просто нещо ново, непознато. Беше въпрос на време, като я опознае всичко да приключи. Но ето какво стана. Аз просто не знам какво да правя с живота си. А унази вечер? Какво се случи унази вечер? Унази вечер? Гледах го как се връща от кафето. Тогава той вдигна глава и ме видя. Спря се, погледа към нея. После към мен. Махнах му с ръка. Той погледна пак натам, към нея, после насам. Усмихна ми се и тръгна към мен. Дори не успя да види онази кола как изкочи от тъмното. Този мъж обичаше само мен. Само мен. Сигурна съм в това. Ето го! Щом разбрах, че отново си е тръгнал, изтичах след него. Вървеше през площада, после изведнъж спря и замръзна. Там горе на прозореца беше жена му. Гледаше го. И сега го виждам как стои между нас двете съвсем объркан. Повиках го и той тръгна към мен. И тогава свърши всичко. Как ти звучи, например, такава история? Онзи мъж е получил инфаркт. Паднал е насред площада и там е свършил. Лежал е дълго сам, мъртъв, без никой да разбере. После пикапът е прегазил един истинал труп. Но нали не е станало така? Ти какво искаш? Да занесе репортаж за това как една кола блъснала някакъв мъж. Такива неща стават с хиляди. От една нелепа смърт не става добър материал. Не знам. Май само Господ може да каже какво е станало наистина. No!
час на смъртта, 5:57. Ще ви предадем точно време от Националния институт по метрология. Ще бъде точно 6 часа.